Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на The Witness. Тъй като аз винаги си чета коментарите под клиповете и в предният епизод попаднах на няколко интересни, които гласяха, че си гледаме от интернет и по този начин си помагаме. И по-точно, че Монстъра гледа от интернет. И знам защо вие си мислите така. Защото аз срежа доста голяма част от клиповете и вие реално виждате моментът, в който минаваме дадения пъзел. Ами да, ама не. Този клип е около 20 минути, а реалното му време траене е около час и половина. Другото което е, че нито на него, нито на мен ще бъде удоволствие да си гледам от интернет и просто да минавам играта. Та поради тази причина сега съм ви оставил и малко моменти от провалите, които се получиха забавно. Ако искате още на тази игра, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Стига си спал! Не спа, прозявам се. Така, това го активирахме. Сега трябва да отидем на някъде другаде. На къде моето момче? Мислиш, че си ми да пътувай на някъде, ще намерим нещо. А, върни се към пустинята, там не сме го минавали, а там мисля, че трябваше по-рано го минем. Да, о, отиваме в Египет. Мале. Ега ти е Египета, това не е Египет. Е, почти. Това е някакъв фейк Египет. Това какво е монета? Това монета, бе, това е украса. Просто се е сринала. Къде е фараона, къде е египетушки това? Ей са, ще стана аз фараон. Само гледай. А, хора, някой да направи фен арт с Shadow Hex, който да замества лицето на сфинкса. Тук предполагам, че ще се сетиш веднага. Ама ти си бил от най-застреляните хора. Аз ти казвам сега. Дай наляво. Надолу ляво. Сега надолу. Не, надолу сега още. Са нагоре. А така, още нагоре. Напри го се едно Мерцедес. Още едно нагоре и сега нагоре му дай. Окей. Това съм го минавал, това беше едно от първите неща, които съм минавал, така че не ме питай откъде знам. Тук важна роля играе сянката, сигурен съм. Не. Не. Сефтене. Дай сега, при както миналото, ама наобратно. Не! Да. Добре, сетих се, така беше. Защо? Това, второто ти... Всеки път, човек, помня като го правих. Това беше последната комбинация. Направих абсолютно всички варианти, освен това и това го нацелих накрая, човек. Това ми отне половин час да го мина. Отзад, зад това нещо. Зад. Панела! Виж зад панела! Ааа... На баш ще трябва да го завъртиш. Не бе, такъв тъп. А, така. Ааа... Открихме Америка. Не. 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 Да. От тук се почва. Да, от тук се почва. Не. Не. Не мога да повярвам. Как бе? Абе, айде бе! Да, не мога да повярвам. Да. Минаваш му. Ма този го прави, бе. Не! Така? Ще си замълча. О, да! Видя ли, бе? Помня го, това беше на черта надолу. Не, бе, отгоре надолу просто му дай на черта права. Така? Да. Оооо! Помня, беше нещо като... правоъгълен триъгълник беше, нещо такова. Помня, че завършваш там. Помня, че завършваш отясно долу. Тук? Да, помня. Да, там помня. Там завършваш. Триъгълник. Триъгълник, Васе. Триъгълник. Що почваш само отгоре? Няма ли да прош малко отдолу? Даже мисля, че почвам да се сещам какво беше. Долното, Васе, вече го смени. Направи всички комбинации. Е, това пак какво беше сега? А, май така беше. Не бе, съсипа го тъпанар. О, ето го бе! Оцелих го! Йей, след като направи всичко възможно. Ама тази страна все още е затворена. Еми, отиди от другата бе. Какво, проблем ли имаш? Е, не, нали съм го направил? Не бе, има още едно сляпи си, не виждаш и другия монитор. Мислих, че са два! Не. Човек, мислих, че го направиш от първия път. Буквално го направи, после го предсак. Не бе, още го... Не бе. Ааа, добре, направих го от първия път, ето. Да бе,
Айде, третия път за щастие, давам ти го от първия път, от мен да мине монстъра. Но сам си го направих, сам си го направих. А това сега какво е? Направи си го сам. Мисля, че се досещам. Чакай сега. Бих ти казал нещо, че е като шапка. Това е всичко, няма да ти дам повече никакви жокери. Шапчица. Една много хубава шапка. А откъде да започна? Ти го направи, ама го направи от грешната страна. Отзад напред го направи. Пак ембате, ужас. Васети, виждали ли си шапката? Готово! Ето шапка! Направихме я. Айде сега това отдолу. Леле хора, Васето е загубен без мен. Ама аз това сам си го направих! Добре бе, айде направи го това следващото сам. Айде! Бате, лошо ми е да те гледам как се мъчиш. Окей, аз отивам до туалетната, след един час се връщам. Не. Пак си викам, че ще го направиш от първия път, ама ти си просто толкова си сухрен. Лошо ми. Не бе, надясно трябва да сочи. Надясно трябва да сочи! Ти са стрелян ли си? Не, това долу надясно трябва да сочи. Но това има значение. Да. Да му даваш газ. Не бе, ти си много съсухрен. Много си съсухрен! Хора, хаштаг Васето е безнадежден. Защо? Защо го правиш толкова много? Защо не го направиш просто? Ето, просто е. Направих ли го? Ми, направи ли си го според теб? Не. Да! Не вика. Кажа ли къде да отидеш? Сега трябва да вляза отзад. Това има дупка. Ето тук трябва да влезеш. Да, видях я дупка там. Сезам! Отвори се! Имаме да намерим къде се намира Тутанкамон. Това е надрасканото, го виждам. Това давам ти съвет. Това мяза на полу... Излязан на половина пакман и започва отдолу. Не отдолу, а отдолу ляво. Долу дясно. Долу дясно. Чакай, че ме малко бъркам. И мязаше на половина пакман. Чудесно. Хема съм добър. Ти казвам ли някакво мяза това? Мяза на борч. И започва пак от същото място, където и миналото. Правиш едно и също, Василе. Бор, какво е бор? Дърво. Абе, не мерцедес, бе. Борч. Бор, бе, не, това какво е са? Бор. Елхава се. Елхичка, бе. Оле, бошки смале, Василе. Къде си расъл, ти не знаеш елха как изглежда. Лошо ми е. Къде бе, елха бе, половин елха. Цепи елха на две. Пуста. Става половин елха, Василе! Всичко пробвам, освен правилния път. Лошо ми е. Абе, ти тъпи си, бе. Дай надолу, моля ти се, бе. Не оттам в началото, дай надолу. Ти прост малумник. Не, бе, със сухрен мозък такъв. Бати гълба си. Бате, направи половина елха, бе, ти... Казвам се. Спирай клипа, спирай го. Така, лошо ми е. Дърпай наляво. Дай надясно. Айде наляво. Айде надясно и нагоре. Ама то се трудно елха да направим, бе. Това го е елха. Това е елха, да. Ти ако не си виждал и не си имал Коледа някога през живота си, това е елхичка. Имаш толкова криво въображение. Еми да, поне имам въображение, не съм как тебе дърво. Бате, застани, така. Открихме Америка. Аз отивам да си направя... Какво се прави дълго? Ще отида да си направя ги вече, като си готов. Оле, Василе, лошо ми е, бе, ти лут ли си, бе, човек? Какво направи, бе, ти го направи на самолет? Добре, ще ти казвам, топло и студено. Топло е, ако познаваш, студено е, ако не познаваш. Студено, ледено, Антарктида. Откъде да почна, ми кажи поне? Еми, топличко е. А тука как е? Топло. А тука? Хладно. А тука? Антарктида. Добре, ето го топлото. Топличко, студеничко, захладнява още, във фризер влиза. Кара го във фризера при замръзналото месо. Загрява се, на микроволнова обаче. Не, и студява се.
кой си топли ястието в микроволнова и после го слага в фризер? Не бе, върни се бе. Ама мале, лошо си бе, лошо ми е бе в себе. Дай надолу бе, дай додолу. Додолу, първото додолу. Първата черта додолу. Ах, лошо ми е. Студено. Ти луд ли си? Как го нацели бе, вързил? А, окей! Казах, не, не! Защо? Явно възхът днес ще има късмет, аз нямам. Макар и да знаех какво беше, ама... Охо! Не, какво е това, човек? Какви са тия глупости? Това е трудност. Това е живот, Васе. Защо ме накара да дойда тук? Искам да се откажа. Тук е най-лесното, може би, от всичките, които сме правили някога. Съветвам те да се приближиш. И после да се отдалечиш малко. Да разгледаш къде минават. Аз видях откъде минават. Проблем е, че не виждам къде свършва. Кръгче. Е, това не го ли направих? Не, всичко направи, освен това и ме дразниш и не издържам. Че... Това Пакман ли отстрани? Оранжев Пакман. Да. А, виж отражението, може би, във водата, Василий. Виждам, виждам, да, това правим. Е, най-състухрения, най-накрая да се усети какво да направи. Млъкни бе! By the way, там... Върни се... Абе, какво направи ти, бе, сту? Мале, лошо ми е. Същото направих. Направи точно обратното на това. Трябва, може да... Нали, знаеш, че можеш от другата страна на водата да го правиш? Айде, сега цъкни към това. Гледай просто към това. Погледни га нагоре, бе, лошо. Сега цъкни върху него. Shift. За да виждаш отдолу. Аа, със ухреното успява. Е, аз... Айде, виж го долу, какво става сега. Аа, чакай... Леле, лош си. Това отражи. Леле, нека дърник. Да. Ма ти като тъпли си. Стой, ето, направи го. Чак виж... сега разбра, че отражение. Виж, това е вода, бе, Василе. Сега можеш от другата страна между другото да го видиш, не знам дали знаеш. На другото го имаше също. Да. Аз оттам обаче не виждам. А, и тук се виждат това иначе. Това се виждат. От да. Всяко има някакъв ъгъл, от който се вижда, но... Мерълга. Не помня къде беше на това. Мисля, че отзад трябва да го гледаш. Обърни се, обърни се, обърни се. Ни отзад, а тук. Аха, ето го. Ам то значи и другите са били така? Не знам, аз съм ги научил от другите. Браво. Пробва всичко, освен правилното. Млъкни, оцелих го. Кога го оцели? Сега. А, това тук вече е лошо. Не можеш да си толкова зле, представи си, огледай го от двете страни и ще си спомняш. Значи, отдолу... Това е ножица, това е ножица. Отдолу, ножица, ножица. Отдолу, нагоре... Помага, кажи го още и път ще убия. Грешка, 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 грешка. А, чакай, чакай, чакай. Мале, че си просто ти го направи преди малко. Бе. Добре, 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 почти ето така. Айде. Видя ли бе, мога! Сега на къде? Ми поемай на някъде, на къде те духа вятъра. Чакай. Ето насам. Това защо не свети? Защото не си го включил, може би. А откъде се включва? И след бе кабела, бе. А, ето това. Айде, търси си го сам, гений такъв. Ето го! Ето го бе, оцелих го! Сезам, отвори се! Айде още надолу, боже, става ми лошо. Айде, сезам, да спаси ме от Васил, моля. Защо има още? Защо па да няма още? Защото не искам повече. Ама защо, откъде да го видя това за? Безият почвай, абе няма нищо да виждаш бе, казвам ти какво да правиш, защото ми е писал теб. За? Абе какво направи бе, това е, помня че е това, може би отдолу се пробваш. Ето, стана. Е тука беше Z, тука какво ще е? Еми, ми на Z, някоя друга английска буква е, това ще ти кажа. Лошо ми е, не. N. Да. Ааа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 a И пропусна една буква, бате. Лошо ми е. Айде сега не мога пише мен на английски. Аз живеем в Англия. Къде му е енското на това, бе? Печатно ен. Ти си бро! Мразвате, бе, човек. Напиши ен!
Какво правиш, бе? Ей, бе, до птица не са ли те учили как се пише НБ? Не мога да повярвам, това на целия НБ как се пише. Пак е, буквално се почва отзад напред. Буквата. И пак е английска, да. Н. Да. Н наобратно. Да. О! Това прилича на къста! Не почнахме с азбуката, но ще продължим с нея. Това откъде започва? Това е отражение бе със ухрен. А къде е истинското? А, чакай. What? Намери един зелен ключ. Лошо ми е, лошо ми е, бе. Какво активирах? Умно и долу. Ууу, това се сваля, водата изтича. Абе, избери го бе, цъкни го. Това... пак е буква на английски. P. Да. Значи трябва да направим буква P, ето така. Не. Леле, Василе, лош. Бе, къде тръгна го правиш като топот, бе? Бате, направи пебе, бате, бе. Пебе, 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 пебе. Като пебе, це до грама. Ето ти, пе. Ти си най-жалкото, че същество, което съм видял в живота. Не мога да повярвам. Ето бе, ето бе, направих го, сам си го направих. Ти си най-застреляният човек. А, чакай, аз го виждам, виждам го. Виждаш ли? А, ето това е, направи го сега. Да, ето, тук ще го направим. И бажи, пак го обърква, бат, дори като го вижда. Е, какво съм объркал, човек така е? Обаче направи го обратно, бе, умник. Ааа, добре, стана. Като какво е? Като на Торо светкавицата. Дай му са нагоре. Директно, директно. Така стои са надолу едно. Малумник! Едно наляво. Наляво, мао! Леле, че си със ухрен. Само дай едно нагоре. Не на това горе, другото нагоре. Така, едно надолу. И аре, готов си. Това ако е светкавица... Ох, мисля, че вече стигнахме до лазера. О, не. Има още до него. Това е за това тук. А. Стой. Това отдолу защо изобщо го има само да ме обърква? А. Чакай, Васе, аз в момента не те гледам, човек. Еми не ме гледай, супер. Виждаш ли, справям се по-добре от теб. По-добре от мен, ми това го мина в първи, да знаеш. От първия път и много по-бързо от теб, така че си изглеждам. Ето, и аз го минавам. Добре, това е лесно, защо другите не бяха толкова лесни? Защото, нали, трябва след трудното да бъде лесното и между другото има шибано отражение, ако си сляп в водата долу. А, да. Що толкова отблизко, бе? Чакай. Така, тук завиваме и готово. Това трябва ли да го направя? Чакай. Как мислиш, трябва ли да го направиш оме там? О, да. Това те съветвам да минеш отзад. А, да мина отзад? Как мога да мина отзад? А! Окей. Ти си, бат. Нека първо видя обаче на къде трябва да карам. Да ти го казвам ли? Защото аз го помня. Не бе, стой. Имам слонска памет. Не ме интересува ми каквато искаш памет. Имам някаква памет между слон и делфин. Добре. Имаш между мравка и скорец. Да, определено имаш между мравка и скорец памет. Не е така.
не. Ти пък ще кажеш! Трябваше да кажеш и да ме молиш за помощ да ми рекламираш канала, който се намира в описанието. Ах ти колко си мазен. Оправя се бе, животно е. Шадла хекс, шадла хекс, шадла хекс, шадла хекс. Отзад бе, Васе, отзад е на това бе. А, опа. Микробън такъв. Изи шмизи. Браво, пак го плеска. Отдолу ма. Отражение, Васе. Добре, седих се спокойно. Така. Отваряме тази врата. О, о, вдигаме нагоре. С богом свят. Ура, хаштаг Васето не е виждал решетка. Чакай. Това всъщност е лазера. Я съм под него. Супер. Хаштаг Васето е лазера. Уху! Хайде, изстреляй го, бейби! Ще се кача на високо, за да го гледам как си изстрелва. А това чай, защо светна на там? Къде отиде той, бе? А! Да не е дефектен нещо. Еми, и аз така си мисля. Не би да трябва някак си да завъртиш това. От тук трябва да се отрази. Как ще се и го завърти? Мале, не можаха по-бавно да го направят да се върти. Да, стана ми лошо. Това е по-бавно от къде се чуе. Окей, малко надолу. О, бинго! Ами хора, до тук ще приключвам с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. И за монстърския канал също. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!